Появата на пергамента далеч назад в човешката история се сравнява с изобретяването на колелото и откриването на огъня. Този материал е пренесъл голяма част от древната антична наука и изкуство в епохата на Ренесанса. Пергаментът е запечатал редица знакови за човечеството документи, като най-старата книга в Европа, копие на Евангелието на Йоан, собственост в момента на Британската библиотека и оценявано на над 10 милиона евро. Или пък Библията на Гутенберг от 15 век. Или дори Американската декларация за независимостта от 1776 година. Хиляди години история са запечатани върху древния пергамент. 2012 години след Христа пергаментът оживява отново. Некъде да е, а в турския град Бергама, на 20 км от Егейското крайбрежие. Именно тук този революционен за времето си материал е бил създаден от братята Кретес и Родикус. 2 столетия преди Христа започнало жестоко съревнование между двете най-големи древни библиотеки. Тази в Александрия и тази в Пергам, днешна Бергама. Заради конкуренцията, доставките към Бергама на папируса, върху който се е пишело до тогава, са прекратени. Евмен II, цар на древногръцкия град Пергам, обявява награда за този, който измисли заместител на папируса. Така братята Кретес и Иродикос създават пергамента, материал от преработена козя кожа. Технологията на производство на пергамент не е сложна. Отнема около 20 дни. Използва се животинска кожа, обработена във варов разтвор. Опитваме се да следваме технологията от древността. Нашият майстор използва специални ножове, с които премахва косъма и мазнините от животинската кожа. След това я опъва на рамки и я шлифова финно. Така получените платна са готови да попият както словото на мъдреца, така и вдъхновението на художника. В ателието на Бергсав, Фондацията за културно и художествено наследство на Бергама, пергаментът продължава да запечатва моменти от историята. Това е орнамент от двореца Топкапы Сарай в Истанбул. Там е било седалището на Османската империя от 15 до средата на 19 век. Обичам да пресъздавам моменти от османския период на Турция, както и исторически забележителности в Бергама. И не само. Освен светилището на древногръцкия бог-лечител Асклепий, което се смята за първата в света здравна клиника, и Селджук Минаре, по стените на малкото ателие висят десетки пергаментови платна с християнски и източни мотиви. Искаме да покажем на света значението на пергамента и да продължим една стара традиция, помогнала на хората през вековете да творят, да четат и да помнят историята. И един скъп спомен от годините, когато книгата е била единственият прозорец към света на познанието. Спомен от историческото градче Бергама, родило древния пергамент. За здравей, България, Николай Василковски.